И всичко това Карабашлиев е записал, за да се знае, да се помни, но да не се случва отново. Много добре е предал духа на онова време. В умерен писателски тон говори за родните болки, но също така зачита и раните, които си нанасяме между съседски. Кинематографично предадена история. Живи, много ярки батални сцени. Образът на детето също е интересен, защото въпреки, че това е история за историята, присъствието на детето е поглед в бъдещето и надежда.